страхотно, Фърб. Тези костюми ще помогнат да направим карнавална обиколка през целия град. Не е ли много забавно? И нищо не е по-забавно от злините! Защо да спираме с Денвил? Аз знам какво ще правим днес! Ще превземем целите 3 щата! Кенди сестрата! Точно на време! На време за какво? Да говоря странно и да се гърча като богомолка? Не, за съзерцанието! За Съзер какво? Нека обясня с кратък спомен и не много кратък монолог за своето детство! Твоето детство, т.е. твоето сега! Ти си дете! Както и да е, наш дълговрат враг, твоите пречещи дни са преброени. Гледайте забавинаторите! Приготви се, Денвил, за последната атракция, защото тя ще трае цял живот. Тя е капан! И щом няма кой да ни спре, 3 щата ще бъдат наши! Чести ден на Денвил! Включи се в купона, иначе! Иначе? Какво значи иначе? И пак, какво е този акцент?